Денят, в който бях разпънат заедно с Господ Исус, свидетелство за Неговата любов и прошка, аз съм грешник. В същия ден, когато Господ Исус Христос беше разпънат и аз бях разпънат с Него, видях с очите си цялото Негово страдание. В този ден Исус беше бичуван до кръв, цялото му тяло беше в рани. Той носеше кръста си, но беше толкова изнемощял, че едва вървеше. Аз също носех своя кръст, но не бях бичуван. Не разбирах защо хората така го мразеха. Той не бе сторил никакво зло. Защо тогава го измъчваха така? Накрая тримата бяхме приковани на кръстовете. Видях множеството, което се присмиваше на Исус, и сърцето ми се изпълни с още по-голяма тъга. Но тогава чух Исус да казва: „Отче, прости им, защото не знаят какво правят“. А другият престъпник го ругаеше: „Нали си Христос? Спаси себе си и нас!“ Не можех да търпя това. Дори и грешник се подиграва на Исус. Тогава му рекох: „Нима не се боиш от Бога, ти, който си под същото осъждане? Ние справо страдаме, защото получаваме заслуженото за делата си, а този не е сторил нищо зло.“ И добавих: „Исусе, спомни си за мене, когато дойдеш в царството си.“ А Господ ми отговори: „Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая.“ Попладне небето, потъмня, слънцето угасна, а Исус извика със силен глас: „Отче, в Твоите ръце предавам духа си.“ И като каза това, издъхна. Аз също изгубих съзнание. Но тогава видях славния Господ Исус. Той изпълни обещанието си. Чрез това свидетелство виждаме, че дори в най-дълбоката болка Господ Исус прояви неизмерима любов и прошка. В нашата вяра трябва да го следваме, да прощаваме един на друг и да живеем с надежда. Ако това свидетелство докосна сърцето ти, сподели го с хората около теб, за да познаят и те Божията любов и да вървят с Господа днес и завинаги.